Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето основните теми. В навечерието на мини срещата на високо равнище по бежанската тема в Брюксел в неделя, днес Бойко Борисов представи пред Народното събрание българската позиция. Борисов се обяви за затварянето на границите на Европейския съюз за бежанци, които трябвало да се представят само на КПП-тата. Борисов е против изпълнението на Дъблинския регламент и връщането на бежанците обратно в държавите, през които те са влезли в Европейския съюз. Това е точно обратното на исканото от германския вътрешен министър Зее Хофер и от унгарския авторитарен министър-председател Орбан, с когото Борисов се е чул днес след обед и явно са на различни мнения. Целият проблем в искането за затваряне на границите на Европейския съюз, както иска Борисов, е в това, че това е неприложимо за Средиземно море по разбираеми причини. Борисов иска и изграждане на лагери за бежанци извън на Европейския съюз, но това изисква време, а влизането във властта на политици като Зее Хофер, като Салвини и Орбан създава всъщност големите проблеми на Европа. Сега канцлерката Меркел заяви, че срещата в неделя ще бъде само консултативна, защото предстои Европейски съвет по тази тема в края на месеца. Ето и другите важни теми. Турция е на кръстопът. В неделя на президентски и парламентарни избори турците ще трябва да решат дали авторитарната власт на Ердоган ще бъде засилена още и ще се приближи опасно до диктатура, или ще започне бавното връщане към демократичния светския модел, толкова скъп на Кемал Ататюрк. Митингите, вижте, на опозиционните лидери Мухарем Инже и Мерел Акшенер, които събират милиони в Измир и в Авджалар, дават надежда, че Турция, която е притисната от финансова, политическа и дори криза на идентичността, так Турция е възможно да поднесе голяма изненада на Ердоган в неделя, както говорихме в Денят в 13 с доктора по история Ибрахим Карахасан. Той направи много интересни прогнози, ще го чуете отново след секунди. Отново и отново има факти, които доказват, че Румъния все повече се отдалечава от България по важната тема за битката с корупцията. Лидерът на социал-демократите Драгнеа, който дърпа конците на правителството, беше осъден за корупция на 3 години и половина. Това стана въпреки усилията на властта да оказва натиска върху Темида. Натиск, който се изразява в промени на законите, които, както видяхте, изкараха на улицата хиляди румънци в Букурещ и други градове в защита на борбата срещу корупцията. А както говорихме в Денят в 13 с колегата от Националното радио Георги Василски, очаква се и решението на президента Йоханис, който отказва да подпише уволнението от правителството на антикорупционната, емблематична за Румъния и за Европа, впрочем, прокурорка Лаура Кьовеши. Ако не сте забелязали, става нещо интересно и важно в Съединените щати. Президентът Доналд Тръмп беше принуден да се откаже от антибежанската си програма «Нула толерантност». Това стана след вълна от неодобрение и дори гняв, не само в Съединените щати, но и по света. След като бяха разпространени снимки и видеозаписи на плачещи малки деца, които са били разделени от родителите си бежанци. Сега ще видите, това е корицата на списание Time с снимка на 2-годишно хондураско момиченце, което обърна американското обществено мнение, включително и на Мелания Тръмп, която каза, че не одобрява тази политика на съпругата, на съпруга си. Това демонстрира тя и с, виждате, посещение в Тексас, в лагер за деца. Но бурни коментари предизвика надписа на якето на Мелания: «На мен не ми пука, а на вас». Самият Тръмп коментира, че това било отношение на Мелания към медиите, но други смятат, че това е по-скоро послание от Мелания към Тръмп. Вие, колега Цалов, какво обяснение имате за този надпис? Навярно хората четат много в просто едно яке, но е факт, че първата дама твърдо застъпи позиция тази политика да бъде прекратена. И в крайна сметка под обществен натиск от демократи и от много обществени организации и религиозни лидери, не само папата, но и консервативни религиозни и евангелистски лидери в щатите, Тръмп в крайна сметка се подаде на натиска и се отказа от политика. Което става за пръв път, впрочем. Става за пръв път, но както той самия каза, този път спечели сърцето, битката, но войната не е загубена. И в момента той самият иска да наложи още по-яростна политика или да се приеме имигрантска реформа, с
с демократите в Конгреса, което не изглежда възможно. Мой гост е Йордан Цалов, журналист от сайта Терминал 3. С него ще говорим, разбира се, освен за тази бежанска буря в Белия дом, но най-вече за отношенията между Европа и Тръмп и за предстоящата среща между Тръмп и Путин. Но най-вече е интересно да видим какво става с разследването на специалния прокурор Мъллър за руската следа в изборната кампания на американския президент. От важните бизнес световни теми. Днес следим заседанието на ОПЕК, където Русия и Саудитска Арабия успяха да убедят Иран да бъде увеличен добива на петрол, за да се успокоят и понижат цените, но сега ще ви кажа, няма голям ефект върху пазара, тъй като той е на $74 за барел. Ще коментираме как реагират пазарите на това, че от днес влизат в сила и европейските контрасанкции срещу американските джинси, моторите Харли и Дейвидсън, Бърбан, цари тютюн стоки, които имат европейски заместители, но удрят Съединените щати, щатите в Съединените щати с избиратели на Тръмп. Президентът заплаши, че ако не бъдат отменени евроконтрасанкциите, той ще обложи вноса на европейски коли. Интересно е също така, че европейските финансови министри оцениха факта, че Гърция показва стабилен първичен бюджетен излишък и дадоха разрешение финансовите министри на Европа, Атина да излезе от спасителната програма на Европейския съюз и да се върне на капиталовите пазари. И последен важен штрих, Airbus в едно много витиевато съобщение, но ако трябва да бъде обобщено с две думи, Airbus казва, че ще изтегли производството си от Великобритания при варианта твърд Brexit. Там Airbus има 15 000 души, които са заети в производството на крилата на Европейския самолет. Освен това, господин Бандилов, днес излязоха и толкова очакваните PMI данни. Ами показва се някакво стабилизиране по-специално в еврозоната и най-вече в Германия и в Франция. В Франция резултатите са по-добри в сектора на услугите. За юли месец виждаме едно подобрение почти навсякъде, но като цяло трябва да отбележим, че тримесечието ще бъде слабо. Защото бизнес е засегнат най-малкото от риториката, която предизвиква търговските войни два месеца преди това, ако трябва да върнем лентата. И като цяло това дава отражение, особено на немската икономика, където са изключително притеснени от евентуална преграда пред пазарите в Китай и Щати. Мой гост е финансиста Павел Бандилов. Ще говорим по всички тези важни теми. Две думи за времето сега. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. През нощта северо-западния вятър в цялата страна ще се усили и с него ще нахлува хладен въздух. Ще бъде предимно облачно, на места ще има валежи от дъжд, значителни количества в северна България, особено в предбалкана. Утре главно в източна България и в южна България ще има краткотрайни валежи. От северо-запад облачността ще започне да се разкъсва и да намалява. Ще бъде много по-хладно от днес с максимални температури между 20 и 25 градуса. Ще бъде минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Големият проблем на столичната община е, че дъждовете прочистват въздуха, но тъй като продължава свалянето на кал от колите, паркирани в градинките, както и от разбитите тротуари, улиците, дори да са измити, отново се пълнят с кал и прах.